Здравейте, готини хора, аз съм Борис Мадолев, а вие сте в поредното информационно видео на Strong & Share. В него ще си поговорим за най-добрите, според мен, разбира се, упражнения за ръце, които задължително трябва да влезнат във вашата програма. Или по-точно най-добрите упражнения за бицепс. Знам, обичате да тренирате бицепса, ще направим отделен клип за трицепса, който е по-важният мускул. Това са лично подбрани от мен упражнения, такива, които правя в своята програма, такива, които ми носят удоволствие, такива, каквито смятам, че трябва всеки да прави за бицепс, за да може бицепс само да порасне, да стане голям и съответно да се наслаждава, разхождайки го на плажа. Разбира се, майтапче. Най-важното нещо, за да ти пораснат бицепсите, разбира се, е да се абонираш за канала, да лайкнеш това видео или да го дислайкнеш, ако не ти харесва. Другия вариант, по който може това нещо да се случи, като си запишеш час за разговор лично с мен на strongandshred.bg. На него ще определим времето, за което трябва да постигнем целите ти, ще определим самите цели и ще съставим план за действие съответно, за да може да постигнем бързо и акуратно това, което желаеш. Ако не искаш да го правим, то остани до края на това видео, за да разбереш поне кои са 6-те топ упражнения, които аз правя за бицепс и които смятам, че ако вкараш твоята програма, то сигурно ще получиш ефект и то голям. На първо място трябва да, разбира се, да обърнем значение на генетиката. Генетиката, за да имаш голям бицепс, е от изключително значение. Независимо какви упражнения правиш, приятелю. Съжалявам, трябва да ти го кажа най-честно. Генетиката и твой генетичен потенциал. Къде всъщност ще завършва твоя бицепс? Какво ще е разстоянието тук? Мерили сме го, говорили сме за това нещо. Сигурен съм, че знаеш, но съм длъжен да кажа за всички нови абонати в канала ни, за което им благодаря, че са дошли да ни изгледат клипчето. Това, което искам да ти споделя обаче, ако ти смяташ, че нямаш генетичен потенциал, е да не се отчаиваш. Тренирай здраво, състави правилно хранителния си режим, давай на тялото си нужните протеин, въглехидрати и мазнини и тренирай съсредоточено. Тренирай целенасочено, поставяй си цели, опитвай се веднъж или два пъти месечно да се прогресираш на различните базови упражнения или в случая упражнения изолирани за бицепс и това ти гарантира, че твой бицепс ще става по-голям. Не спрямо моя, спрямо този на Георги или спрямо на Ян, ще става по-голям спрямо твоя си собствен бицепс. Затова не се отчаивай и не се сравнявай с други хора. Напротив, бъди по-добра версия на себе си днес от това, което си бил вчера и така със сигурност ще си удовлетворен. Това бяха малко насърчителни думи за хората, които смятат, че имат лоша генетика. Лошата генетика може да бъде прескочена или да бъде преборена с много труд и съм сигурен, че ти, като наш абонат, ще го положиш или вече го правиш. Преди естествено да започна със самите упражнения, трябва да отделя и внимание за претренирането. Бицепса е малък по обем мускулна група. Съответно, не може да му давате повече, т.е. не че не може. Може и да му давате повече от 12 или 16 работни серии на седмица, но е много вероятно над 16 работни серии да влизате в диапазон на претрениране, което всъщност да пречи за развитието на вашия бицепс. Затова се съсредоточете да му давате между 12 или 16 максимум тренировъчни работни серии на седмица и съответно ги разпределете правилно в своята програма, така че да стимулирате хипертрофията почти всеки път, когато тренирате и така че да имате време за възстановяване. Първото упражнение, на което искам да обърна внимание, е едно от любимите ми упражнения за бицепс и то е бицепс с лост. Какво трябва да внимавате с бицепса с лост? На първо място, да не се клатите. Задължително трябва да използвате правилна техника. Приберете ръцете до тялото, опитвайте се да вдигате само чрез силата на вашия бицепс. Тук, разбира се, има два начина за изпълнение. Единия е този класическия, в който штангата минава напред пред вашето тяло и имате движение само в лактите. Другия е така наречения drag curl, при който съответно може да дръпнете лактите си назад, да бъдат зад вашето тяло, да се опитате да ги дръпнете максимално назад съответно и да се опитате да влачите штангата по вашето тяло. За мен лично, втория метод е по-щадящ за вашите лакти и съответно ще ви предпази от възможността да се контузите, защото контузия в лактите означава край на тренировките за бицепс. Drag curl-а по същия начин натоварва бицепса, да не кажа, че и малко по-добре, защото когато сте в най-горната точка при сгъването с штанга, то штангата оказва тежест, тъй като се влияе от земното притегляне надолу, директно по вашата кост. И съответно бицепса спира да изпитва това напрежение. Докато при drag curl-а, когато влачите штангата
по тялото си, в най-горна част всъщност се оказва и най-силно напрежение във вашия бицепс и съответно влакната са най-добре сгънати и съответно при разгъването на ръката те също в ексцентричната си част могат да бъдат натоварени качествено. Не изпускайте това упражнение, опитайте го и ми кажете в коментарите кой от двата метода харесвате. Класическото сгъване с бицепс за штанга или новото, което ви показах, drag curl. Друго мое любимо упражнение за бицепс е бицепс на скотова пейка с кабел. Много пъти, предполагам, сте тренирали бицепс на скотова пейка. Това е тази пейка, на която си поставяте ръката и съответно сгъвате. Тук това, с което е предимство на кабела пред свободната тежест, е отново ъгъла на напрежение, който се оказва. Когато сгънете ръката на скота, в най-горната позиция, когато тя трябва да бъде най-добре стегната и най-добре да бъдат съкратени влакната, съответно дъмбела оказва най-силно съпротивление по посока на земното притегляне, именно надолу по вашата кост. И съответно напрежението в бицепса се отпуска. Затова ако бутнете скотовата пейка или вместо да бутате цялата скотова пейка, просто вземете една лежанка, която е от тези накланящите се, чупещите се, застанете по начина, по който виждате, съответно, когато сгънете и сте в най-горна позиция, тогава ъгъла на напрежението е по-различен и съответно оказва огромно напрежение в самите ви бицепси. Това е едно мое любимо упражнение, изпълнявам го поне минимум един път или да не кажа два пъти седмично. Друго упражнение, което препоръчвам, което не изпълнявам често, но смятам, че е добро и може да залегне във вашите програми, е бицепс на наклонена пейка. Какво трябва да внимавате тук? Да не се клатите отново. Да не се опитвате да си помагате буквално с рамото. Това, което трябва да правите, е да дръпнете отново леко лактите назад, да се опитате да сгъвате само чрез силата, която генерира вашия бицепс и да не мърдате както тялото си, така и самите ръце в раменната става. Това ще ви даде едно добро напрежение, но трябва да си кажа честно, по някой път, когато го правя, аз лично изпитвам напрежение в предмишницата, което не е мускулно напрежение, а бих казал, че е дразнение в нерв. Забелязал съм, че имам клиенти, които също го изпитват и заради това аз самия избягвам това упражнение. Но дали натоварва добре бицепса? О да, определено. Друго любимо мое упражнение си е класическия Bayesian curl с кабел. Там много пъти сме го споменавали в нашите клипове. За мен лично това е едно от най-добрите упражнения, защото ъгъла на напрежение, както и начинът, по който тялото застава, кара бицепса да работи постоянно и в двете части на движението, и в концентричната, и в ексцентричната. Ако го изпълнявате правилно, именно дадете хубаво ръката назад, няма дръжките на кабела да ви се удрят в китката и съответно отново тук трябва да се стремите да няма никакво движение в раменната става. Рамената трябва да бъдат застопорени, ръката да бъде близко до тялото, лакътя изнесе назад, така както го показвам в клипа, и движението да бъде само в лакътната става. Напрежението да пада изцяло върху бицепса. Не е сложно упражнение, забелязвам, че хората се затрудняват как да застанат. Аз лично заставам, за да съм по-стабилен, с един крак напред, другия изнесен назад, като центъра на тежестта ми е в средата. Друго упражнение, което много обичам, правя задължително в края на всяка тренировка, е на скрипеца, този двойния, където се прави флайс. Правя бицепс за брахиалиса. Брахиалиса е мускул, който се намира под самия бицепс, той е малко по-малък мускул, но реално, когато се натренира качествено, избутва бицепса нагоре и съответно придава още по-голям обем в ръката. Брахиалиса е мускул, който смятам, че не трябва да пренебрегвате и задължително трябва да присъстват упражнения за него във вашата програма. Любимото ми такова е тип чукчета към главата на скрипеца с кабелите. Това, за което трябва да внимавате тук, е ръцете ви да дърпат към ушите или малко зад тях. Така ще натоварите много добре брахиалиса. А ако задържате в най-концентричната му част за около секунда-две, ще успявате да го натоварите и качествено в изометрия. Аз лично винаги в края на моята тренировка за бицепс, когато приключвам с бицепса, задължително правя упражнения в изометрия за него. Защо правя упражнения в изометрия? Сега може би ще видите и последното упражнение, което ви препоръчвам, а именно бицепс на скот, в което държите просто тежеста, без да движите или да съкръщавате или да разгъвате мускула на бицепса и държите напрежението на мускула само в изометрия. Аз лично съм си задал
преди много време въпрос. Кои са пичовете или момчетата, които се отличават с най-големи бицепси в спорта? И съм достигнал до извода, че това са гимнастиците, приятели. Гимнастиците, тези, които висят на халки, на успоредки. Тези момчета, забележете, всеки един от тях има огромни ръце за размерите си. Разбира се, благодарение на генетичния си потенциал, те имат възможността да имат големи ръце. Но и защо според вас, какво в ежедневието им се различава от ежедневието на другите спортисти? Това е, че постоянно висят на тези ръце. Държат мускулните влакна на бицепса, постоянно изпънати в изометрия. Това лично според мен води до този неестествен приръст на обема на техните мускулни влакна в бицепсите. И заради това аз карах от горе-долу 4-5 месеца компонента изометрия за бицепс в моята тренировъчна програма. Смея да твърдя, че определено има ефект и ще дам, разбира се, поне още една година, две, за да го изпитам, за да мога да видя реално в пълнота какво ще се случи. Затова, за да сте участници и вие в този експеримент, въведете си едно такова упражнение за изометрия в края на тренировката за бицепс и нека след една година да видим резултатите. Сигурен съм, че ще са много добри. Това бяха моите 6 топ упражнения за бицепс. Надявам се някой от тях да влезе в програмата ти. Ако е така, удари едно палче, удари един коментар и разбира се, stay strong and stay fucking shred, baby.